Това е двойния, не, Сесовци е Сесовци. Вие отиваме на него. Той не се качва. Ако се качиме днес, Аренди! Павка, тия не Той може не се да качва, качва го през ръката ги водим. Викни го. Аз ще ги пусна. Те ще тръгнат и ще ги чакаме долу. Не бе. Его е трънката, ще ги Ще закараме. ги пусна през реката и от реката се качиме горе. Да, бе. Еми, пускаме надолу. Еми, пускай ни от тук ще мине. Ма Чакай! Чакай, Трънка, чакай, че това нещо пали долу. Бръмчат, стой. Чакай! Нищо. Не, бръмчат, ще тръгне някой. Бръмчат не чуват, че стана беля. Те сега се качат тримата. Ще се качате до борчето тук. Ема нищо да е по-добре. Тръгна. Да. Искаме пак при този бор, пускай да стане. Бе. Още по-зле. Лили. Трето. Мъчи се на трета. Но няма бензин, виж, че угасна. Не е до не бензин, това просто няма сила. Чакай! Давай, Трънка. Трънка. Оня за Дино, Давай, и Лян. момент. Няма да останат бензин.